Проблемът с прясното мляко и другите млечни продукти. Оказва се, че кравето мляко е за кравите. Няма нищо лошо човек да пие прясно мляко от момента на раждането си до навършване на 2 годишна възраст, стига то да е от майчината кърма, т.е. в чист, суров, натурален вид. Още по-добре би било, ако майката преди бременност или по време на бременност се храни с високоенергийни храни, с съдържание на хранителни вещества, каквито са суровите такива, и да ги кърми децата след това, бебетата. Разбира се обаче, напоследък се вижда тенденцията, в която не се кърмят бебетата, ами им се дава краве мляко или синтетични хуманизирани млека, които са 20 пъти по-концентрирани дори от кравето мляко. Кравето мляко е богато на мазнини, на протеини и минерали, но те са за телето. Телето надава близо между 14 и 23 кг за година. Няма нужда да уточняваме, че бебетата ни не растат толкова бързо. Отделно, кравето мляко съдържа поне 4 пъти повече протеин и над 6 пъти повече минерали от майчната кърма. За бебето това е изключително трудно да го усвои, защото нямат необходимите ензими, които да разградят това тежко мляко, което му се дава. Човек не произвежда толкова ензими за преработка на млечни продукти, както правят кравите, и особено за тези концентрирани млека, за които говорим. Като при липса на тези ензими, нашите бебета започват да страдат от храносмилателни проблеми, от насъбиране на слуз в синусите, в ушите, в белите дробове, в главния мозък, което е просто неприятно. Отделно много алергии възникват от прекалената конгестия на слуз, т.е. събирането на слуз, токсини, тежки метали и така нататък на едно място в организма, и се появяват още повече неприятности. Още нещо много интересно. Суровата майчина кърма подхранва изключително добре главният мозък и нервите, докато другото мляко е по-подходящо за скелетната и мускулната система. Затова телетата сучат и те в един момент спират, а ние възрастните продължаваме да пием такива млека, което не е по нашата природа. Възрастните хора изобщо не могат да преработват прясното мляко, защото, пак казвам, нямаме тези ензими, които са необходими за това. И с напредване на възрастта, тази конгестия, за която говорихме, се натрупва и създава още повече проблеми в организма. Стига се до много сериозни наслагвания на плака на стените на червата, оттам се стига до възпаления и може да се стигне до образуването на джобове или дивертикули, до рани, та дори до язва и до рак. Точно между третата и четвъртата година децата губят способността си да произвеждат ензими за преработка на млякото, особено лактаза, който е отговорен за разграждането на лактозата или главната захар в прясното мляко. Това е така, защото биологично сме създадени да спрем консумацията на мляко между третата и четвъртата година, но пак говорим за другото мляко, което е предназначено за хората. Всяко едно мляко си има мястото. Тъй като при човека липсват нужните ензими за преработка на млякото, организмът в отговор започва да произвежда все повече слуз. Тази слуз, примесена с нишесте, прави бомба. Наслагва се и става един голям налеп върху червата. Имало е един актьор, Джон Уейн. Той умира от проблеми с стомаха. Той се е бил и вакцинирал против рак на стомаха и въпреки това се разболява от това. И след смъртта му откриват 23 кг фекална плака по червата поради консумацията на млечни продукти. Тогавашният министър на здравеопазването, доктор Куп, мисля, че се казваше, казва на всички пред света, че млечните продукти са вредни за нас. Точно затова по време на детоксикация ние не консумираме млечни продукти, защото именно това е процеса, в който се прочистваме от всички слузообразуващи храни, от месото, токсините и протеините в него, от зърнените храни и така нататък. Оставете всичко това, ами освен че консумираме мляко, което не е предназначено за човешкия вид, ние го и затопляме или го обработваме, или го пастеризираме.
което променя химическия му състав и биологията му като цяло. Например, в химията, ако искат да променят някакъв химически елемент, те го загряват. Обаче това променя всичко. И млякото от алкало, образуващо каквото е по природа за всеки съответен вид, става киселинно образуващо. И още повече наслагваме киселинно образуващ елемент в организма си, който води до възпаления и болести и всякакви други така наречени болести, защото така сме свикнали да чуваме. Отделно от това, ако дадете, замислете се, ако дадете на телето преработено мляко, какво според вас ще стане с него? Ами, то умира. Плюс, че загряването или готвенето на млякото или млечните продукти унищожават всички водорастворими витамини, особено витамин С и витамините от B-комплекс, които са жизненно важни за нашия организъм. Конгестията или образуването на прекалено много слуз намалява усвояването на калция. Тоест, ако усетите настинката, грипът да ви спохожда или всякакви други проблеми, свързани с лимфната или дихателни системи, огромна част от тях са поради консумацията на млечни продукти и конгестията в резултат на това. Млечните продукти водят до свръхпроизводство на слуз, дори и до запек. Още щитовидните и паращитовидните жлези се намират в гърлото. Те също се задръстват от тази слуз, което води до ускорено или най-вече до хипофункция или забавено функциониране на щитовидните жлези. Тези тъкани още отговарят за усвояването на калция. Но когато те са отслабени поради консумацията на млечни продукти и конгестията в резултат на това и възпаленията и токсините, които сме насъбрали, става точно обратния ефект на този, на който хората всъщност правят да пият прясно мляко заради калция. А стигне ли се до липса на оползотворяването на калция на клетъчно ниво, могат да се стигнат до всякакви проблеми, дори и до ракови, както казахме вече, плюс дълбока депресия, нерви, мускулни спазми и всякакви проблеми с съединителната тъкан. Всичко това е страничен ефект от тази конгестия на слуз, събрана в тъканите и от консумацията на млечни продукти. Калцият е широк срещащ се в природата минерал. Като най-доброто оползотворяване на калция идва от консумацията на сусамено семе и водорасли като келп. Разбира се обаче, калцият, за да бъде добре усвоен, има нужда от магнезий. Те трябва да са съвместими, а най-съвместими са двата минерала в плодовете и зеленчуците. Там са съвместими и могат да работят заедно. Защото, например, в кравето мляко калцият е много повече пъти по-голям от магнезият. И едното ще е за сметка на другото. Също така се знае, че по-малко от 20% калций ние можем да оползотворим от млякото. Затова особено важно е да знаете, че най-вече калцият може да се, т.е. повече калций може да се оползотвори от плодовите сокове, отколкото от млякото. И както вече казахме, когато затопляме прясното мляко по един или друг начин, то от алкалообразуващ продукт се превръща в киселинообразуващ продукт. Това, освен другите проблеми, които изброихме, може да доведе и до камъни, до проблеми с стомашно-чревния тракт и до много други тежки състояния. И това се доказва особено когато видим, че хората пият прясно мляко, взимат добавки на калци и въпреки това страдат от остеопороза или други подобни заболявания и симптоми. Тоест, тук не е в това какво количество взимаме калций, а как то се оползотворява от организма ни. Тоест, важно е да разберем храната, която ядем, дали ни действа добре, дали оползотворяваме добре витамините, минералите и всичко от нея или не, както е в случая с прясното мляко. Затова нашата цел в детоксикацията е да прочистим и регенерираме тези тъкани, за да може тялото да е здраво и ние добре да оползотворяваме всички нужни за тялото витамини, елементи и минерали и всичко. А сега малко за паразитите. Паразитите са друг резултат от употребяването на прясно мляко, като се смята, че 60 или повече процента от американските крави са заразени с вирус на левкемия, салмонела и туберкулозен вирус. Нещо повече, тъй като млечните продукти са най-слузообразуващата храна, след което идва и захарта,
Те причиняват такава силна конгестия в нашето тяло, че всяка гъбичка и черви бурно могат да си правят парти там и да живеят и да се развиват перфектно. Така се стига до множество инфекциозни заболявания. И всъщност доктор Морс казва, че е наблюдавал в многогодишната си 50 годишна практика на раково болни, че консумацията на прясно мляко увеличава туморите и лимфната конгестия, подуването на лимфите. Той даже твърди, че много хора заболели от рак всъщност е било това заболяване причинено от консумацията на млечни продукти. Отделно, много изследвания сочат, че консумацията на пастеризирано мляко е свързана с диабета. Защото антителата, които организма създава, за да се бори с тези вредни млечни протеини, всъщност удрят и бета-клетките в панкреаса. А те, на свой ред, тяхната функция е да отделят инсулин. И оттам се получава този проблем. Хубаво е да се замислим и да видим, че всъщност съвременното ни общество вече страда от хормонален дисбаланс като цяло. И не можем просто да го уповаваме, че това е генетично или че е вродено или нещо такова. Трябва да се борим с това нещо и да не позволяваме на медиите да ни влияят чак по такъв тежък начин. И да научим повече за храната, как ни влияе, да се задълбочим в тази тема. Защото всъщност ние сме това, което ядем и пием и е много важно. Много е важно да отворим съзнанието си за тези неща. Да не говорим, че парите са станали по-важни от човешкото здраве и доброта, което е ужасно. Така че жизнено важно е да детоксикираме тялото си, докато прочистим и регенерираме всяка една клетка, за да се радваме на крепко здраве, на здрави деца и на щастливо семейство. Защото когато човек е здрав, той е щастлив и всичко друго му се получава. Съсредоточаваме се да се прочистим от токсините и бактериите, които се хранят с тях. Разбира се, бактерии ще има, така е природно създадено, но те се хранят с вторичните продукти. Те премахват тези токсини от нас, полезните бактерии. Така че трябва да запомним, че най-лесно е да променим състоянието на чревната флора. Просто когато променим начина си на хранене и чревната флора се променя паралелно с нас. И като за финал, както Джим Рон, философът на успеха, казва, че успехът не е нищо повече, освен усъвършенстване на очевидното.